Ето, това е символа на нашата българска съпротива Мадлен Кирчев. Здравейте! Както всяка неделя, пак сме тук и ще пребъдем. И ще пребъдем, защото волята ни е силна, защото ние сме свободни хора, защото ние сме ръководени единствено и само от това да имаме нашия дом България. България е единствената българска държава в момента, носеща името България. Има още две. Това е Македония, това е Волжка България, но единствено и само нашата държава носи древното име България. Мотивирани от тази силна воля, ние тук да останем, да живеем, да се борим за свободата на нас, на българите, за българското име, за българска култура и дух, за да има земя, в която да живеят децата ни. Ние искаме България свободна от чужди войски, България свободна от чужди бази. И искаме мир над българската земя, за да го имаме този мир, мирен и творчески живот. Ние не желаем НАТО, ние не желаем американските войски и всякакви международни войски тук, на нашата земя. Но дълбоко осъзнаваме, че това е невъзможно, ако няма мир на Балканите, ако няма мир в Европа, ако няма мир в света. И затова от тук, от България, тръгна инициативата за организация на миролюбивите нации в света. Тази организация набира сили. Все повече страни се присъединяват. А тук в момента бяха една двойка от Франция и от Ирландия. Те също са недоволни от Европейския съюз. Питаха ме, доволни ли сме ние българите? И аз сега ще ви задам въпроса. Доволни ли сме ние българите от Европейския съюз? Не, не, не сме доволни. Питаха ме, срещу какво протестираме? Казах, срещу окупацията на България от Съединените щати, ръководещи НАТО. Срещу подготвената в Европа война от НАТО и Съединените щати. Те също усещат, че на територията на Европа се подготвя война. В Ирландия също има протестни движения срещу войната, но нашите медии не ни уведомяват. И така България ще бъде, докато има българи като нас. Аз смятам, че Бог е с нас, българите, защото ние българите сме богоподобния народ. Защо сме богоподобния народ? Защото сме заредени с онази творческа сила, с онзи творчески заряд, който е и у нашия Творец Бог. Необходимо е да излезем от заблудите. Необходимо е да помогнем и да подбудим нашите заспали братя. Да видят какво готви онази сатанинска сила отвъд океана. Ние няма да се предадем. Няма да се дадем. Нека всеки, където и да се намира, говоря, в който и социален кръг и ниво да се намира, нека да освободи себе си от страха, от притесненията, че може да бъде уволнен, че може да бъде наказан,
освободете се хора, бъдете свободни и следвайте вашия порив за мирен труд, за мирно съзидание и да спрем